И на всички цвети хора, днеска ние ще гледаме трейлърът за Метел 2. Да, разбирам. Излезнал е преди 2 години, но тогава дори не играх Метел. И сега ще ви разкажа всичко, което знам за Метел 2. Тук цензурирано, разбира се. Аз, както разбирам, ние ще играем за Френк, това е главният злодей. И ще трябва да бягаме от затвора. И ще можем да трейдваме. Главната ни цел е да избягаме и да хванем още жертви. Но вече жертвите ще е в третата част. Не знам, но създателя на цялото това каза, че ще се занимава първо с Schoolboy Runaway и след това най-вероятно ще излезе на втората част на Метел. Той е зарязал за сегашно време, нова информация от 2 години вече няма. Аз предполагам, че ще излезе другата година около към декември. Стой. Веднага казвам. Това ще е свързано с Schoolboy Runaway и видео. В Schoolboy Runaway има убиец. Той най-вероятно е свързан с Метел, защото той поведенията са му много странни. Той тича от нас. Е имал случаи, в които той ни хваща. Смисъл, преди имаше такъв край, дето трябваше да те хване. И това е края с отоплението. Тоест как се удавяш. Ама т.е. го махнаха заради полицията и заради законите. И това беше мега гадно. Аз тогава щех да получа хаковете, ама трябваше да обновявам версията и всичко ми се махна. Ей, сега аз ги имам хаковете. Там, че те са ми в фалшивата версия. И това е всичко, което за сегашно време знам за Метел 2. Schoolboy Runaway 2 излиза следващия месец през 14-16. Около юбилея на Schoolboy Runaway първи акт. Друго не знам за Метел. Още знам, че има бета версия и нея ще я минем в следващото видео. Не знам как се минава. Първи път ще я видя, защото много хора ми казват, че че това е в Schoolboy Runaway и по друг начин не може да се изтегли. И ще го минаваме, значи в Schoolboy Runaway, но трябва да се изтегля оригиналната. И за това на всички чао хора!